Парк Княз Борисовата градина е най-старият и най-големият парк в София. Днес той заема площ от над 3300 декара, разположени в сърцето на града. По-голямата и по-забележителна част от парка е гора – 2300 декара, като повечето дървета в нея са на средна възраст от 110 години. Началото на парка е поставено с решение на Софийския градски и общински съвет от 1882 година, според което на мястото на съществуващото до тогава градско пасище предстои да бъде построен разсадник за производство на декоративни дървесни видове и храсти, наречен пипиниера. Да се грижи за новия разсадник и да поддържа пространството около нея, същата година на работа е назначен и първият градинар на парка – швейцарецът Даниел Неф. Той изработва и първия план на градината, организира разсадника в долната част при реката, обгражда го с върби и засажда в него първите 10 000 малки дървета. Пипиниерата на Неф е разположена на място, на което днес се намира красивото езеро Ариана. За 2 години площта на разсадника е увеличена с 14 декара, а пространството около нея започва да носи името разсадна градина. Още в първата година от работата си в разсадната градина до къщата, в която е настанен близо до разсадника, Неф построява малко езерце, а до него засажда и първия дъб в парк. Дъбът може да бъде видян и днес. Той се намира до централната алея откъм езерото Ариана. През 1886 година е направено първото разширение на градината от къщата в посока изток и се обособява съществуващата до днес детска площадка. 2 години по-късно следва второ разширение, отново в посока изток, до Рибното езеро, днес познато като езерото с лилиите. По това време се оформят двете централни алеи и в градината започват да се внасят по-ценни видове – дъбове, ясен, явор и бреза. Първите няколко десетки дъба са пренесени от гората в Лозенец. Следващите 3-4 години масово се засаждат широколистни дървесни видове, докарани от Пасарелската и Кокалянската гора. Към 1890 година от Рила планина са донесени и значителни количества иглолистни дървесни видове – черен бор и смърч. Засадени са и екзотични видове като секвоя, кедър и гинко билова. Днес можете да се потопите в тази атмосфера, разхождайки се по алеята на вековните дъбове. През 1890 година по инициатива на професор Бъчваров, първият преподавател по астрономия във Висшето училище, започва строителството и на астрономическата обсерватория на Софийския университет. Тя е завършена през 1894 година, 30 години преди полагане основите на ректората. Университетската астрономическа обсерватория е една от първите обсерватории на Балканите. На 9 януари 1895 година в чест на престолонаследника княз Борис, навършващ тогава 1 година, пипиниерата получава официалното си име – Княз Борисова градина. В края на века разсадникът вече носи значителни приходи на общината от продажбата на фиданки и цветя. През 1890 година градината е украсена с едно малко езерце, направено до главния вход, днес Орлов мост, около което са засадени много цветя. Този си вид малкото езерце съществува до 1895 година, когато е пресушено, а 4 години по-късно е изградено наново, разширено е до днешните му размери, облицовано е и е изградено в него островче. След реконструкцията езерото става 175 метра дълго и 50 метра широко. Още същата зима, през 1904, започва да се използва за ледена парзалка. През 1906 за главен общински градинар е назначен елзасецът Йосиф Фрай, страстен любител на цветята. Той преустройва градината по собствен план, доразвивайки идеите на Неф. През 1910-1912 година засажда двете главни алеи в долната част на градината – Липовата и Кестеновата, а в горната част открива широката централна и 2 странични алеи от детското игрище до Рибното езеро. По негова идея е създаден розариумът и започва да се организират ежегодни цветарски изложби. От 1920 година в градината се построяват бюст-паметници на видни българи. Първият е на Иван Вазов по повод 70-я юбилей на писателя. Постепенно броят на бюстовете паметници расте и са включени едни от най-известните български родолюбци, като Васил Левски, Христо Ботев, Георги Раковски, Марин Дринов и много други. Днес броят на бюстовете паметници надвишава 40, което превръща паркът в един от най-големите мемориали на открито в страната. Около 1930 година в средата на Рибното езеро, освен жабите и костенурките, е изградена скулптурна фигура във вид на каменна лилия, от която също бликат струи вода. 10 години по-късно за пореден път е направена нова скулптурна украса на езерото.
центъра, заобиколен от известните костенурки и риби, е поставена фигура на къпещи се деца по проект на скулптора Васил Зидаров. През своята дългогодишна дейност като общински градинар, Йосиф Фрай превръща тогавашната градина Княз Борис Търновски в разкошен парк, който по красота и простор съперничи на дворцовите паркове в Евксиновград и Враня. Делото му е продължено и от следващия, трети период от развитието на парка, който започва с назначаването за градинар на българина Георги Духтев. Като възпитаник на австрийската градинарска школа, той обръща специално внимание на обемно-пространственото изграждане на парка. Формират се полянки в дървесните масиви и се оформят пейзажни гледки, с които той придава на парка художествена изразителност. През 1934 година той реконструира и занемарения розариум и засажда 1400 рози, доставени от Германия. Съществен момент за оформянето на новоустроените територии в градината е изграждането на японския кът, частта над Рибното езеро към Цариградско шосе. Това става през 1940 година, а растенията за този кът, предимно японски вишни, са изпратени от Япония чрез японския пълномощен министър Хачия в знак на приятелските чувства на японския към българския народ. През втората половина на 20 век в Борисовата градина са изградени детски кътове, летни естради, театър, читалня, тенис кортове, паметници, конна база. След 9 септември 1944 година започва нов период в развитието на градината. Името е променено на Парк на свободата. Той придобива статут на парк за култура и отдих. През 1952 година започва строителството на Алпинеума. На 2 юни 1956 година е открита братската могила. Паметник на загинали антифашисти, оформен като голяма архитектурно-скулптурна композиция, над която се издига 41-метров обелиск. В началото на 1992 година е върнато старото име на парка – Княз Борисова градина, или накратко Борисова градина, както я наричаме днес. Паркът е дом на 65 вида птици, като най-типичните от тях, като например сойка, зелен кълвач, коз, черешарка, синигер, поендрос и други, може да разгледате в алеята на птиците. Европейската катерица е също сред типичните му обитатели. Дружелюбна и игрива, тя целогодишно има пухкава опашка, която освен че отличава от останалите видове и помага да лети между дърветата. Днес паркът е особено посещаван от столичани и гости на града. В почивни и топли дни броят на посетителите на парка надвишава 10 000 души.